Изолацията на цяла фасада виждаме, че е паднала. Важно е да обясним как се е стигнало до там. Разкажете ни кога е била поставена тази изолация, кога след това са извършвани ремонтни дейности. В тази посока ни обяснете. Наистина, за жалост, цяла фасада видяхме, че е паднала от детската градина, но тази фасада и тази изолация по-точно на детската градина е правена през 2006 година по национална програма ФАР. Миналата година, благодарение на общината, ние обновихме сградата с боядисване. Частично имаше саниране на сградата, там където имаше подпухвания, всичко фирмата изпълнител беше го направила. И ние до снощи видяхме как детската градина си беше в много добър вид. Но за жалост се случва това, което виждаме. Имате ли вече проведени разговори с общината? Кога се очаква да бъде възстановена изолацията? Тук искам да благодаря веднага на общината, защото по най-бързия начин, още с нощи, аз уведомих доктор Баева за случилото се. Тази сутрин тя беше в 8 часа заедно с мен да огледа нещата. След това и техническия съвет от общината също бяха техници тук, огледаха всичко с надеждата наистина да можем, докато сега не работи детската градина, обещаха ми, ще се оправя всичко. Виждаме наистина, че това е много, много голямо парче. Трябва да сме щастливи в тази ситуация, че да. Това не се е случило в учебен ден, защото може да се случи нещо много сериозно. Ами точно това е. Аз и с нощи ваши колеги ми звъняха по телефона. Точно това споделих. Да сме благодарни все пак, че в тази ситуация на пандемия нямаше никой в двора на детската градина. Защото нищо, че е неучебно време, винаги има от квартала, нали, да се люлеят на люлката деца, винаги има хора. Просто се радвам, че, нали, е нямало никой, защото можем да си представите какво може да се случи, нали, ако имаше деца на люлката. Тези техници, които са идвали днес, споделиха ли тяхно експертно мнение, макар и правена преди немалко време, при 15 години, качествено ли е била направена изолацията, за да се стигне до това падане? Ами, огледаха, видяха, че има джубли, които наистина и джубли има поставени. Аз не съм специалист и те така видяха, че с джублите е паднала една част от изолацията. Сега не мога да коментирам, нали, точно колко е качествена, но и те го видяха, всъщност и установиха всичко на какво ниво е било направено.